Ето сега на пункта я забравих. Сега добре. Мара, ба, Баристо! Мара, виж, где стоит такое, река, как да завия. Къде паднала? Я виж резервуара, здрав ли?
Добре, ма спри си мигача, че отдавна завиваш. Това съм на аварийния, откъде да спира? Отгоре. Тук, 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 тук. Тука. Где? Да, гледа се от промотора. По ние една бела. А? Къде да се от промотора, ви казвам? Оп! Мараба! Днес сме на турско. Уш! Не показва ли къде е Турция? Това да изкочи някой песен. Ако няма да е нагоре. Нагоре ще минем там, ще...